Аз съм Йордан Терзийски и искам Велико Търново да бъде отново велико. Кандидатирам се за кмет на общината, за да върнем заедно авторитета и блясъка на старата столица. Велико Търново е моят град. Тук прекарах детството си, тук са моите родители, тук са първите ми учители. Тук се изградих като личност. Завърших архитектура, работих в София и по света, но винаги съм бил великотърновец. И сега поемам тази отговорност, за да превърнем старата столица в достойно място за живеене. За да има повече деца, които да се катерят като мен по берите на пишмана. За да има повече младежи, които да градят бъдещето си тук, успявайки в нашия град. За да има повече млади семейства, които да се разхождат с децата си на хълма Света гора. За да вдъхнем живот на всяко едно село в общината. Искам Търново да бъде отново велико. Да стане новият център на България за туризъм, култура, индустрия и образование. Искам Търново да върне спортното си величие, както на световното през 1994 година, когато славното търновско поколение ни разплака от щастие и ни накара да се гордеем, че сме боляри. Велико Търново заслужава да бъде отново велико. Да има високо платени работни места, качествено здравеопазване и образование на световно ниво. Като архитект, моята цел е да работим за красива градска среда, качествена инфраструктура и ефективен градски транспорт. Търново ще бъде отново велико. Заедно ще го постигнем.